Снимай табелата. Обаче, те ще ми кажат на мен дали преминавам, отде ще мина. Ви карам аз през века и питал моста. Да мина. Да. Неща да се запиши на това, бе. На кое? На картата. Да записва в телефона. Защо ми отказва. Няма място или... Няма, най-вероятно. Най-вероятно няма место. Но що па да няма место? Защо се е запълнил, що вкарваш шлака и тя картата направо, да. Сигурно е пълна на Амстър. Най-вероятно. Да ги сваляш на някаква флашка. Аз ги вкарвам направо на това. На компютър? На облак. На облак. Да. Аз ги мяткам. И една програма има още, като го сложиш. Да, бе, аз имам също съм вкарал тази програма. Тя автоматично няма. Не. Такова. Автоматично при мен, бе. И тя е така. И тя е така. Ама... Тя гледам пита, се в облака и не ги махам. Ти знаеш колко работа имаш карта за трийни там. Да, бе. Защото тя автоматично, каквото има вътре... И фалшиви снимки. Така. И други карти, където си наврял нещо, флашка, тя има. И тя има вътре снимки, видео. Дърпа го и оттам и... И тя е много чиста, бе. Тука. Тя как и викат на този канал, бе? Как му виках? Уж има мост тук някъде, ама... Тук беше мост. Има, ама не се вижда. Не разрушение. Няма минава. Там. По тръбата ли, бе? Минава се, бе, човек. Може. Много години е го там. Да. Това е по-ниската тръба, така. По-лесно така може да мини човек. Тя може да има и риба, бе. Три тръби, да. По-добре. Обаче не се вижда. Не се вижда риба. Грам. Няма. Ама няма. Студено е още. Като се стопли, почва да има. Ще почне да има. Виж колици, викаш от там е от тук. Сигурно от тук, да. От тук и като фане по край пътя, по край... Дигата. Иначе там не може да се мине. През Марица. Гардина, не. Абсурд, това е заграден комплекс. Охранен. Няма който пусне. Но тук. Така са го направили, че от никъде не може да минеш. От там. Ама българина са изобретателни. То тук може да дойдеш и без винетка. Да. От тук. Като стигнеш до това, чая да им нещо фърлено, няма ли като за нас така. Като стигнеш до института, до общежитията ли, как се казваха? Виж колко такова чинчо и мен. Гледай. Интересно, ама те са... Така ми трябваха. Те са неразглобяеми, те не могат да се разглобяват. Аз съм дрязани кабели. Миними. Мога да. Много те аз съм правил, бе. Трябва да ги белиш.